Много мило. Много сладко, благодаря ти. Много мило. Ще Това е за смяташ? теб. Много мило. Наистина не знам как. Много мило и много смело. Аз ти нося нещо. Това е подарък. Много мило. Много мило. Наистина благодаря ти. Виждали сме се къде в съня. Много сладко. Готви се, да, специално. Много мило. Изповядай и Много успех. мило. Да. Много мило. Нали? Не. Много Червен мило. и бял. Беше много мило. Много мило. Не бивате. Много мило. Вау! Това е много мило. Разбира се, много мило. Много мило. Няма се така да мислиш. О, колко мило. Какво да говорим? Много сладко. На здраве. Можно. Много мило. Това беше много мило. Много. Много мило. Много мило. Вие много сте се сближили, май. Награда. Много мило. Много, благодаря ти. Много мило. Да. Много мило. Много мило. И аз благодаря. Много мило. Благодаря ти, че ми попя. Липса ти. Много мило. Смисъл, аз много съм мило. такава, че твоята компания прекрасно. Много мило. Нали? Абсолютно. Ай, Но гроза беше много мило. зависи от възпитание. Искам да те чувам. Да ме целунеш? Много мило. Благодаря. Много мило. Това е О, странно. много мило. Така е. Много сладко. Много мило. Значи се пак се справям. Много мило. Харесваш. Много мило. Ние вече сме ти направили място, между другото. Много мило. Много мило. Заповядай. Много ти благодаря. Много сладко. Много мило. Благодаря ви. Докато чакахме, че Това е много мило. Много мило. И беше много сладко, когато с Денис. Така е. Наистина. Много мило. И Много ви благодаря. Много мило. Алекс, много мило от твоя страна. Изключително мило. Разбира наистина. се. И много ми хареса написаното днес. Беше ми много сладко. Много сладък подарък. наистина. Това е много мило. Което е много мило от тяхна страна.